Дай ти направим на видео. Да. Да. Виж колко е чиста водата. Ха. Да. Ето го. Селото. В 9:30 пак. Ето си го батко Ник. Ето ме мен. Какво? Какво? Какво едно? Едно кабури. Тук е нашата къщичка. Добре, добре. Ето е нашата къщичка пак. Посреща. Къде е усреща нашата къщичка? Давай. Излизаш ли? Излизаш ли? Да. Давай. Това беше хино. Да, било хино. Без паднали са му косми. Това. Паднали са му... Кажи ги, бе. Бъдлите, бъдлите. Как? Еми как? Падна ли се как?